Какво се случва с нашите тела, когато пием вода с лимон сутрин за събуждане, за задвижване на метаболизма или просто защото ни е вкусно да приемаме вода с вкус на лимон? Не мога да ви кажа какво се случва в нашите тела. Вие може обаче сами да си направите извода, като погледнете какво се случва с алкалната вода, към която добавям лимон. Ето проба с апарата на Enagic, който произвежда алкална вода. Към нея ще капна лакмус течност и би трябвало този лакмус да покаже лилав цвят на 9,5 кадмием вода. Чудесна проба, защото алкалната вода се оцветява в лилав. И да видим как тя се повлиява от една лъжичка лимон. Имам познат, който изцежда 2 лимона и си зарежда 2 литра вода за деня. През целия ден пие и ето виждате какъв е ефекта върху водата. Той приема течност с киселинен характер, ако питате мен. Иначе това е натурален лимон. Има нещо, което може да промените, ако толкова държите на лимона, и то е да капвате лимоново масло. Прави се от корите на лимон и запазва алкалния характер на водата. Не знам доколко е полезно да се пие и колко често и колко дълго, но поне ще пиете все още алкална вода, ако капвате мазнина, олио, масло, както искате го наречете, от лимон. Ето по стените следите от мазното. Лично аз предпочитам да консумирам чиста кандием вода без овкусители, директно налята от ионизатора на Enagic. Вие избирате.